Да живее България! Ангел Кънчев е бил верен съратник на Левски и негов помощник в организирането на революционни комитети. Отнел живота си едва на 21 години, патриотът се помни със саможертвата си в името на отечеството. Организаторите на възстановката споделят, че тя е за младите. За да се помни от младеща. Имаше от училище Ангел Кънчев ученици. Когато го видят наживо е по-друго, отколкото само ако им се говори в класната стая. Днес отбелязваме 150 години от гибелта на Ангел Кънчев. Горда съм, че уча в училище с неговото име. Помни, помни ти в нас, любов гореща.